утро! Нов ден, ново приключение, нова разходка. Всъщност отново отиваме към центъра. Сега се приготвям, почти съм готова с грима си, но понеже в предишния влог купих няколко нови продукта и исках да ви покажа как изглеждат те. Въпреки че вчера не съм снимала влог, пробвах продуктите. Бяхме с семейството ми, може би някои от вас все още не знаят, ако сте нови в канала, но брат ми и майка ми живеят в Дания. Така че вчера прекарахме деня общо заето с тях. След обед, цял следобед бяхме с децата. Взехме ги от училище и от градина. Брат ми направи най-страхотната пица, която съм яла, между другото. До сега толкова хубаво тесто и цялостно пицата беше просто страхотна. Хареса ми повече и от всички ресторанти, в които ми е любима. Да, не съм снимала влог тогава, защото искахме да прекараме малко време заедно, но днес ще излизаме с майка ми и ще ходим по коледни пазари, ще ходим по някакви местенца отново по центъра. Между другото, идвам тук от 2008 година и съм идвала толкова много пъти, че не очаквайте в тези влогове да виждате музеи или някакви такива забележителности, тъй като вече сме ги посетили буквално, може да се каже всичките, тъй като в началото, като идвахме, си взимахме карта, която е за ден или два, с която можеш да посетиш колкото поискаш музеи безплатно, включително и транспортът ти беше безплатен с нея, така че сме обиколили доста такива места и сега общо заето идването ни тук е по-скоро за да прекараме време заедно, семейно време. Така или иначе, едно от любимите ни занимания с Лори е да ходим по магазините, мама също обича, така че сега днес ще правим и това, но по-скоро ще се разхождаме. Искам да ви покажа и другата част на центъра, която не успях миналия път, когато излизахме. И общо заето е това. Ето го бронзера, можете да видите как изглежда. Много естествено и сияйно изглежда на кожата. И нещо, което си взех вчера е ето този руш на Кайли, който издирвам много отдавна, но навсякъде е изчерпан този цвят, конкретно Winter Kissed се казва. И така изглежда малко плашещо розово, но всъщност на буските изглежда много добре. Много свежо розово е. Много ми харесва как изглежда. Даже ще сложа и на клепачите си малко от него, за да се свържат. И да изглежда максимално естествено на лицето. И за финал да не пропусна, че си взех този гланц, който отново е от Кайли. Нямаше другият, който е популярен, нещо Angel беше, забравих точното му име, но този от тестерите ми хареса най-много и реших да го взема, така или иначе повечето ми гланцове вече се изчерпаха. Този на Fenty е тотално приключил. Мисля, че този ще стои много готино сега за зимата с този брокат. Напомня ми на гланцовете, които носехме като деца. Остава ми само да се облека. Нямахме късмет с първата спирка. Нещо се случва днес тук. В Розенборг двореца. Казаха ни, че не може да влезем. Изглежда много сладко, дано има места, които не са отвън на съда. Така като гледаме, доста пълно. Поръчахме си горещи шоколади и три десертчета, които даже вече хапнахме, но заведението на самообслужване дадоха ни първо десертите, оставихме си ги на маса и докато чакахме, горещия шоколад вече бяха отсервирали един от десертите и трябваше да го издирваме, но в крайна сметка ни го върнаха. Беше горе-долу окей, малко сухо, но става. И горещия шоколад също е вкусен. Топлихме се в заведението и сега идваме към Нюхан, канала с цветните къщи. Това е, което ви излиза, когато напишете Копенхаген в Google. Като картичка е. Отиваме натам и после ще минем от тук, където има коледен пазар. И между другото, аз не съм виждала без ремонт в последните сигурно 10 години. Не знам, много дълго време беше в ремонт. Но сега вече е готово.
вече сме в коледния пазар, който е доста голям, между другото. Ето има чурус. Тук е любимата ми част от Копенхаген, аз съм го казвала и в други влогове. И ето най-накрая, тук вече е без ремонт. Тази част тук цялата беше закрита, но сега се откриват страхотните сгради. Това там е един от най-популярните хотели тук. Това пък е един department store от типа на Ринашенте и Лафайет, но по датски начин. Витрината на H&M изглежда страхотно отвън. Там вече виждам няколко неща, които представляват интерес за мен. Местим се към следващият коледен пазар. Се каня да ям чурус и сега май пак няма да имам този шанс, защото ядох вече доста сладко. Изобщо не ми се да е сладко, яде ми се нещо солено. И решихме да си направим голяма и вкусна вечеря. Имаме пилешко месо, аспержи, тези картофки ухаят невероятно. Това е една от любимите ми разядки с майонеза и патладжан, фалафели и салатата, която е страхотна. Имаме и вино. На здраве! Днес предлагам да започнем с календара на Sephora и кутийка номер 4, която е доста голяма. Това за мен е много вълнуващо. И да видим, ухае страхотно. Душ гел, който е под формата на сапун. Не знам защо пишат душ гел, при положение, че това си е просто сапун. Тук пише само на френски, но е веган и е с бадем. Това е което мога да ви кажа за него. Но аз съм пробвала техните продукти и за лице и са много приятни и леки. Ароматите са просто страхотни. Марката се казва Unbottled и абсолютно всичко е под формата на сапун. Имаше едно измивно за лице, което много ми харесваше. Сапун за лице, общо заето. О, нямам търпение. Още днес ще се изкъпя с него. Ето я и кутийка номер 4 от календара на Kiehl's. Леле, падат всякакви кутийки от тук. Ето я кутийка номер 4. Пак не се чува нищо от тук. Имаме нещо мъничко. И това е отново тази серия. Тя мисля, че им е бестселър със сухата кожа. Това е някакъв концентрат. Възстановяващ, може би отново се нанася на цялото лице и е нещо като серум според мен. Ето го и днешният giveaway. Това е един сет с продукти, който си пасва с пуловера ми, но той е от Cica Pair. Това е много известна серия продукти на марката Dr. Jart, които отново предлагат се в Sephora и хората много ги харесват. Но има успокояваща маска, има някакви други видове крем, ще ги видите, всичко е описано отстрани. Имате Fondue Tint от Maybelline, серията Super Stay, имате молив за вежди, както и един гланц за устни, който е с оголемяващ ефект. Правилата за участие, както винаги, ще откриете долу в описанието. Надявам се, че сте се забавлявали и с този влог. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, за да виждате и следващите епизоди на влогма. Това от мен за сега, ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!